Очаквайте в предаването Седмицата на живо. Мит ли се оказа гостоприемството на българина? Кои са бежанците и защо някой иска да ни е страх от тях? Мои гости са Деница Сачева, социален експерт, и Красимир Янков, журналист. Няколко дена след светлите християнски празници всички станахме свидетели в село Розово на поведение, което може да бъде квалифицирано с много епитети, но и в което няма грам следа от нито една християнска ценност. В същото време живеем в епоха, в която се усещат опитите за все по-силната антиевропейска пропаганда от страна на близки до Русия фактори у нас. Пропаганда, която противопоставя славянското православие и европейското върховенство на закона, на правата на човека и на толерантността и добруването между различните хора и нации. Оказва се обаче, че гласът на омразата и целенасочено насаждания страх е хванал дикиш. Наистина ли политическите лилипути и жълти медии, които разчитат на това подклаждане на омразата, са успели да променят нещото, с което можехме да се гордеем доскоро, гостоприемството и добротата ни като народ? И късно ли е също да се опитаме да сме хора преди всичко? Ще се опитаме да отговорим на тези въпроси в следващия час. Деница Сачева завършва висше училище по туристически менеджмент в Маастрихт, Холандия, и Международен колеж по туризъм в Албена. Бакалавър по социална педагогика в Югозападен университет Неофит Трилски в Благоевград. Магистър по здравен менеджмент на университет професор доктор Асен Златаров в Бургас и по връзки с обществеността Софийския университет Свети Климент Охридски. Собственик и изпълнителен директор на PR и рекламна агенция. През 2009 година кампания в подкрепа на имигрантите в България, създадена и реализирана от агенцията й, е номинирана за най-добра в Източна Европа. Красимир Янков е завършил Софийския университет Свети Климент Охридски, арабист по образование и журналист по професия. Владее английски, арабски и руски език. Пише за всичко, свързано с Близкия изток. Интересува се и от проблемите на бежанците, като автор и доброволец. Здравейте! Добър вечер! Какво се случва с бежанците в момента? Каква е ситуацията на днешна дата? Има ли нов приток? Колко са? Кой от вас е запознат повече в подробности с ситуацията? Аз мисля, че и двамата имаме достатъчно информация. В България влязоха около 11 000 бежанци от началото на кризата, от август месец миналата година. Към днешна дата, по официални данни, може би почти половината от тях вече не се намират на територията на страната. Според агенцията за бежанците, в момента на външни адреси са около 2800 бежанци, а в местата за настаняване са 2519 човека. Така че може да се каже, че в значителна степен притока е намалял. В момента в общи линии влизат може би около стотина на месец. Тоест, до голяма степен хората, които бяха влезли в България в последните месеци, са получили статут и съответно са напуснали държавата. Така ли да разбираме? Хората, които напуснаха държавата, не всички от тях бяха получили статут, в интерес на истината. Но тези, които имат беженски статут, в над 90% биха желали да напуснат. Включително, между другото, и четирите семейства, които предизвикаха тази полемика за българската толерантност, те също нямаха намерение, и поне в разговори с тях, това, което аз знам от тях лично, е, че те нямат намерение да останат в страната. Просто са искали да бъдат на външен адрес във времето, в което трябва да получат своите документи. И съответно да напуснат страната. Да. Съответно, голяма част от тях напуска държавата и виждаме в същото време много негативно настроение, което беше изразено в жителите на село Розово. Аз, между другото, господин Янков, видях на вашия профил един много интересен цитат. Времето е като меч, ако не го прережете, то ще ви пререже. А омразата меч ли е, което, ако не прережем, ни прерязва рано или късно? Какво се случи всъщност в
розово и има ли тази случка, показателна ли е за цялостната ситуация в България или по-скоро за някакъв пунктуален проблем? Случая все определено може да се каже, че омразата ще е нещо, което ще ни застигне рано или късно, и това повече се случва в село Розово. То е един пример, който разкрива всички страхове, които ние сме имали към бежанците като цяло, и до сега, до последните, може би от лятото насам, това е почти една година, за тях се говори как те идват насам, идват и се създава една цяло негативна полемика срещу тях, която е, разбира се, способствена не само от всякакви жълти медии и крайни политически формации, които говорят срещу тях и ги използват за техни политически цели, но също така и институциите създават едни супер негативни нагласи към тези хора. И вече, както каза Деница, голяма част от хората в лагерите, защото до сега бежанците бяха предимно в лагерите настанени. И когато те премине процедурата в Агенция за бежанците и те вече получат своя документ, че те наистина бягат от нещо, което застрашава живота им, и те имат право да останат легално в България, и получат този документ, те вече нямат право да живеят в тези лагери. И за да... Когато получат документа, те са принудени да излязат от лагерите и общото се влеят в нашето общество. И ние за първи път почваме да ги виждаме наживо, как изглеждат тези хора, какво правят и така нататък. Бежанци има не само в село Розово, бежанци има общо дето в целия този регион между Стара Загора, Казанлък, Пловдив, Асеновград и къде ли още не е. Какво става с тези хора, които са в... Първо, какво става с хората, които са все още в лагерите, и какво става с тези, които са извън лагерите? Значи, когато един човек пристигне в България и каже, че той има нужда от закрила, държавата го настанява в един от бежанските лагери и там започва една дълга процедура, която се води от Държавна агенция по бежанците, която отнема няколко месеца. Правят се няколко интервюта на човека с преводач, за да се установят неговата история, от той откъде идва, какво го е заплащало живота му. И след това на базата на някакви критерии агенцията по бежанците му издава хуманитарен или бежански статут. След това, когато той получи този документ, въпросният човек или група хора, те трябва да вземат и да излязат от лагерите, да се регистрират на външен адрес, и за това те вече се появяват не само в Харманли или няколко забутани квартала на София, а къде ли не. Те трябва да отидат да си вземат жилище под найем, защото, разбира се, повечето от тях няма средства да си купат жилище или каквото и да е било. И когато се вземат жилище под найем, собственик на жилището трябва да отиде в съответната община, да ги запише там, и те, с това мисля, че около един месец, чакат да им излязат документите за пътуване, които представляват едни лични карти и паспорти, подобни на нашите. Означава ли, че когато един бежанец е получил статут на бежанец, той е проверен? Тоест, проверен е за това, че не е свързан с база данни с престъпници, че има или че поне не присъства в някакви информативни данни, където той може да бъде потенциална опасност. Да, определено. Доколкото може да вярваме, и то няма основание да ни вярваме на агенцията по бежанците, всъщност първото нещо, което се случва с един чужденец, когато той влезе на наша територия, е да взимат пръстен отпечатък. Когато му вземат пръстови отпечатъци, те го пускат в едни европейски системи, където той там излиза или не излиза съответно, дали има нещо проблем с този човек. А и може би специално за Сирия един малко известен факт е, че нашите институции си сътрудничат с държавата Израел, която има изключително експертен поглед върху проблемите на контртероризма. И съответно, хората, които получават документ от българската държава, те по никакъв начин не могат да бъдат наречени свързани с нещо опасно или по някакъв начин застрашават нашата национална сигурност. И в същия този момент има и такива хора, които излизат в тези системи, появяват се там имената им в чрез. А тези, които точно така, тези, които се появяват, имената им се появяват, ето този е опасен. Внимание, какво се случва с този човек? Броят им е нищожно малък. Мисля, че до сега сме чували за 8 души, които, разбира се, ДАНС, които говорят вече за това. Има затворени центрове, като този в Бусманци, мисля, че в София, и Бусманци Любимец. Те са затворен тип, те са с охрана, те не могат да излизат от там. Това са такива нещо като затвори, нали така? Да, на практика. Това са затворени лагери, да, които са на подчинение на системата на МВР. Те не са свързани с ДАП. И всъщност всички, които се намират на практика, когато влязат в страната, те отиват в регистрационно-приемателен център. Обикновено това е в Елхово. Още там им се взимат отпечатъци и всякакви други идентификационни данни. Защото ще, само да ви прекъсна, ще видим точно кадрите от целият този процес, който аз заснех ноември месец. Точно от
влизането в държавата до лагера в Хармали, какво се случва? Това е много важно наистина, защото някак си никой не обясни на хората, че това, че те имат статут, пък нямат лични документи, не значи, че ние не знаем кои са те. Защото в Розово специално хората наистина се хванаха точно от това, че бежанците нямат ЕГН-та и нямат лични карти и си казаха, ма ние не знаем какви са тия хора, тия хора не са проверени. Напротив, тези хора вече са получили статут, т.е. това е документ, който се издава от агенцията за бежанците, което означава, че те бяха преминали всички проверки. На практика те вече, след като преминат всички проверки и след като минат през тази система Евродак, за която говори Краси, едва тогава наистина се счита, че те могат да получат, са годни да получат лични документи. Но това категорично не означаваше, че държавата не знае кои са тези хора и че няма никаква информация за тях. Добре, а защо това нещо не ни беше обяснено или не беше оповестено ясно, просто то не е сложно от страна на институциите, от страна на министъра на вътрешните работи, който гарантира за някакъв вид за сигурността на територията на България, защото това са прости неща. Процедурата не е чак толкова сложна и има ли тук мълчание на институциите и защо е то? Ами не мога да кажа защо. Със сигурност обаче мога да кажа, че още ноември месец миналата година неправителствените организации и хората, които сме ангажирани с бежанците като доброволци, предложихме да се направи цялостна комуникационна кампания, за да най-малкото, ако не в цялата страна, то поне в онези населени места, където се очакват по един или друг начин бежанците да започнат да излизат най-малкото заради това, което каза Краси. Защото това също е важно. Това е въпрос на законодателство. На практика бежанците, когато получат този статут, те нямат право да остават в лагерите. И в момента, макар че се твърди, че лагерите могат да бъдат използвани като адреси за настаняване, няма бежанци, които да са регистрирани там. И има едни такива празноти в законодателството, които до момента не се оправят и бежанците всъщност нямат друг избор. Те трябва да излязат на външен адрес, за да могат да получат личните си документи и вече след това да излязат извън страната. Но защо никой не го обяснява? Много са, нали, причините, но една от тях вероятно е и това, че с темата бежанци обикновено се спекулира за политически цели. И като цяло има и една резистентност от страна на правителството да говори по тази тема. Тя е нова тема, смисъл това е нещо, което... Тя е, някак си изглежда като че ли окей за правителството, когато трябва да говори, че е овладяло кризата, че няма никаква заплаха за националната сигурност и така нататък. И от друга страна, като че ли е една тема, по която всички политици мълчат, когато ние говорим за интеграция, за приемане, за разбиране. А няма как да се избяга от тази тема. България е външна граница на Европейския съюз. Между другото, в момента в рамките на европейските избори във всички европейски партии, които са в Европейския парламент, в топ 10 на техните платформи можете да видите различни тези, свързани именно с бежанци и с миграция към Европейския съюз. Така че това ще бъде европейска тема и всякакво заравяне в пясъка и да, така, да се правим, че тази тема не съществува, само ще бъде в един минус за нас, ако ние не говорим по тези въпроси още от сега. Ами, нека видим в момента едно видео, което заснех на границата в началото на ноември 2013 година и после ще коментираме дали нещо се е променило от тогава. Можем да коментираме, между другото, докато видеото тече, тъй като това са кадри. Нека пуснем видеото. Това в момента, което виждате, е точно граничния пункт на Елхово. От едната страна е турската държава, от другата е българската. Това е браздата, която ноември месец се обработваше, така че да бъде поставена оградата. Между другото, да споделим един интересен факт за зрителите, че това е ноември месец снимано. Да. Оградата трябваше да бъде приключена до края на месец януари, след това март. А между време тя още не е готова, цената й нарасна няколко пъти. В момента говорим с мисля, че 10 милиона лева, ако не и повече. Ето това виждаме, старата бразда, това са старите съоръжения, които са съществували преди 1989 година, когато хората са бягали от България. Това е група, която беше хваната малко след влизането и на територията и която се обадила на 112. Тези хора, при допитване какви са, те казаха, че са от Афганистан. Всъщност това са афганистанци. Жени, деца,
с братя и... Ето това е този център в Елхово, където граничният център в Елхово, където те са настанени, след което са им спрели отпечатъците, след което са пратени в този лагер в Хармали, който тогава, ноември месец, изглеждаше така. От една страна имаше палатки, от друга страна тези къщички. И тук пристига една нова група с хора, които носят чантите си. Не знам, аз тези кадри на мен ме навяваха на спомени от Втората световна война. Деца, жени и мъже, които носят каквото имат за покъщнина с няколко плика. Тогава ситуацията беше в тези палатки доста неприятна. Не, за щастие мога да кажа, че вече няма палатки в Хармали. Няма в момента палатки, така ли? И сградите, които се виждат отзад на заден фон, тази бяла сграда и още две, ако не се лъжа до нея, те вече поне... Напълно ремонтирани. Напълно ремонтирани и оборудвани за живота на хората. Да, тук виждаме как се настаняват част от хората. Между другото, отношението ми направи впечатление тогава на този надзирател. Беше крайно унижаващо, така ще го нарека. Човек вероятно е на голямо напрежение, но начинът по който се държеше не беше адекватен според мен. Това са палатките. Дори влезахме по едно време в конфликт, защо всъщност снимам, но се разбрахме след това. Палатките в момента не съществуват, това е добре. Има ли ток в тези къщички? Има, да. Има ток, има санитарни възли. Да, виждате. Малко по малко нещата се нормализираха, но действително ноември и декември особено. Кризата беше много сериозна, особено през декември. Тя е преодоляна днешен ден. Да, през декември всички тези хора, които виждате в момента на палатките, те на практика се грееха на огън, който... Да, това беше още в ноември месец. Отвън. И за съжаление, действително тези кадри обиколиха цял свят и някак си така се запечатаха и допълниха тая картина за това, че България е страна, в която няма хуманно отношение към хората, но определено в момента положението е много по-добро, има поне в що се отнася в битов план, нещата вече са наред. От 1 май вече и агенцията за бежанци отговаря за храненето на бежанците. Така ли? Да, защото ето виждаме на тези кадри, понеже нямат право да излизат всички постоянно, затова някои от тези, които имат право, отиват навън, купуват и правят паралелна търговия, което е нормално, след като не могат всички да излезат да си напазаруват неща. От месец август до общо взето почти началото на февруари, бежанците на практика бяха в значителна степен на издръжка на гражданското общество. Независимо от това какви хора видяхме в Розово или пък на други места, независимо от националистически настроения, страхове и така нататък, факт е, че бежанската вълна в България мобилизира безпрецедентна гражданска активност и подкрепа. Над 4000 души се включиха във Facebook групата Приятели на бежанците. По наши такива неофициални изчисления, над 150 000 лева бяха дарени под формата на хранителни продукти, на медикаменти, на млека. И през цялото време всички, включително и Краси, ние сме участвали постоянно в такива дарителски акции. Били сме в Хармали в най-тежките моменти. Колко дава държавата за един бежанец? И колко дълго дава една сума? Защото това са част от тези спекулации, които никой не знае кое е истина, кое е лъжа. Преди да получат своя статут от Агенцията за бежанците, всеки един от тези хора има право да получава по 65 лева на месец. В момента, в който получи статута, тази помощ спира. Тоест, 1000 лева, тези суми какви са, които се споменаваха? Това са спекулации. Да кажа за 65 лева, на практика би трябвало да ги получава, понеже това е някаква държавна долна граница за
парите, с които един човек може да съществува на месец, тя е еднаква за най-бедните българи и чужденците, също и беженците, но на практика не съм чувал за много хора, които са ги получили тия пари, въпреки че им се полагат. Около сумата около 1000 лева, която се дискутираше в самото начало и как така те могат да получават 1000 лева, разбира се, никой от тях не получава 1000 лева на ръка или нещо подобно всеки месец. Тази сума се формира от три различни фактора. Това са, да кажем, около 350 лева, които се харчат от агенция за бежанците с всички... Административни разходи става. Но те са от различни пера. И тази сума тя е максимална, която може да бъде достигната. Тоест, за един човек може да бъдат похарчени 50 лева общо от всички възможни тези пера. Да. И този човек трябва да е в някаква много голяма бъркотия, че да се изпълни цялата тази сума от 1000 лева. Това беше една много тежка комуникационна грешка, която беше допусната от това правителство, да се говори по този начин, защото това наистина настрои ужасно много хората. Ние месеци наред вече не можем да махнем от съзнанието на обикновения българин, че такава сума не съществува и че нито един беженец в България не е получил, никога и при никакви обстоятелства не е получавал 1000 лева от българската държава. Ще се върнем след рекламите, за да продължим разговор. Продължаваме темата за бежанците в България. Останахме в лагера в Харманли. Този лагер функционира вече колко време? От август месец. А вие били ли сте в лагер от самото му начало на установяване на бежанците вътре? Или? От момента, в който той стана открит, можеше да се, имаше достъп разрешен за журналисти и за неправителствени организации, може би още от октомври месец, може да се каже, сме там относително редовно. Да. Една много интересна статистика, ако се вярва на полицията в Харманли, понеже преди няколко седмици видяхме имаше протест в Харманли срещу присъствието, пак породен от липса на информация. И тогава полицията излезе с информация, че всъщност за периода, в който функционира лагера, няма установени престъпления, освен един случай, в който пакистански гражданин с увредено, в смисъл с психична болест, е бил установен и изведен от България. Няма друг записан поне случай на криминални деяния. Да, така е. Това потвърждава ли се от вашите наблюдения? Така е. Аз дори си спомням много добре и една акция, в която участвахме страшно много хора и тя се проведе почти по вечерно време при почти мрак, в който се светеше само с фаровете на колите. И около нас имаше почти 2000 души, защото тогава лагера беше пълен, се пукаше по шевовете. И всички тези хора, нямаше нито един инцидент. Ние раздавахме храна и раздавахме дрехи и обувки съответно на плаца там пред сградите, които видяхте. И нямаше по никакъв начин никаква агресия, никаква опасност. Аз самата ходя по лагерите вече толкова месеци. Нали, както виждате, жива, здрава съм. Нямам, нищо не ми се е случило. Трябва да си даваме сметка, че част от тези хора идват в България съответно със своите религии. И тя далеч не е само мюсюлманството. Повечето от тях, разбира се, са мюсюлмани, но сред тях има и християни, има езиди, която е една древна религия, от която се изповядва общо взето от около 600 000 души в цял свят. Тя е религия, която е между християнството и мюсюлманството. Имаше дори зороастристи и така нататък. Казвам това, защото религията, когато човек наистина вярва в Бог, тя е силно дисциплинираща. И в крайна сметка... За добро или за лошо? За добро или за лошо, но в повечето случаи човек не може... За голяма част от тези хора, например, е грях те да просят. Голяма част от тези хора дори не искаха да са поставени в това положение, да трябва да получават дарения. Колкото пъти сме ходили да носим дарения в лагерите, аз съм била свидетел на невероятни обратни жестове, като например веднъж сред палатките едно момиче излезе и ни поднесе чаши с вода. Тя ни каза, ние нямаме с какво друго да ви благодариме, но искаме да знаете, че ние не искаме да ви тежиме, ние не искаме да сме ви длъжни, искаме и ние да направим нещо за вас. Така че има всичко в тези лагери и аз призовавам хората наистина да бъдат по-информирани и да мислят преди да чувстват. Да мислят първо, защото ситуацията наистина е трудна
тя не е розова, но в никакъв случай не трябва да бъде враждебна и в никакъв случай не трябва да бъде свързана с омраза. Всъщност тук може би в момента да добавя, че когато излизат от лагерите хората в момента, основните им цели е да си намерят някаква работа. Т.е. те не излизат за да просят или да крадат или да правят престъпления или дори социални помощи. Мисля, че само две семейства от толкова хиляди хора тук идва обаче момента, защото съм като адвокат на хората, които имат най-големите страхове. Тук идва момента, те, щом ще работят, значи българин няма да работи. Между другото, има ли някакви примери на хора, които са си намерили препитание и работа? Да, и той пример, между другото, някакси така много отговаря на това, на страха, който ти описваш. Един сириец, Али се казва, той един от първите, който иде в България, той е бил в Сирия овчар. И съответно тук иска да занимава с овце, с животни, с по някакъв начин такава полска работа. И така се получи, че един българин, собственик на ферма в едно село около Първомай, т.е. Тракийската низина, отглежда много овце и му трябват работници. Интересно беше, че българин срещаше проблеми в намиране на работници сред местното население, на местното българско село, защото за тях работа с овцете беше мръсна и те не искаха да занимават с такъв ръчен труд. Не се послушали Бойко, който казваше да става овчарчета. Да, те нямаха такова намерение. И съответно той, основните му работници на този човек бяха или българи мюсюлмани, или български турци от Родопите, Южна България. И съответно Али, който се появи и мисля, че вече 3-4 месеца е там, получи малко български и е изцяло доволен от това, което така се получиха нещата покрай него. Но един от, може би, важните характеристики на хората, които пускат лагерите, е, че те са готови да правят каквато и да е работа. Дори работа, която българите не биха правили, както да кажем. Случая с овцете. Да, само да кажа, ако имате въпроси, това са телефоните, които виждате изписани, може да поставяте въпросите. Тона трябва да е естествено уважителен, но всякакви въпроси, които ви вълнуват и които мислите, че трябва да бъдат отговорени в тази ситуация, са добре дошли. Какво? Искам да кажа, да, за един друг случай, например, за има трима души вече, които работят в кол-центрове с тъй като с арабски държави. И с арабски държави, но някои от тях говорят и по няколко езика. Между другото, включително и хора, които идват от Африка, защото някакси това пък също е един друг мит, нали, че хората от Африка едва ли не са абсолютно неспособни за каквото и да е. Познавам, например, жена от Камерун, която е завършила право в своята държава и която говореше 7 езика. Така че това също е един от митовете, с които може би ще трябва да се разделим. Наистина, ние трябва да започнем да гледаме на хората първо като на човешки същества и след това да налагаме върху тях нашите предразсъдъци, страхове или митове за тях. Но да се върнем на реакцията, да се върнем към сучката в Розово. Реакцията там беше много грозна на хората, които от страх, може би, реагираха така, но също толкова грозна, може би, аз поне по моя оценка, беше също и закленяването и така обидите, които бяха произнесени за тези хора. Те поискаха след това да им се извинят общественици, социолози и така нататък. Мислите ли, че заслужават извинение тези хора, които реагираха по този начин? Не трябва ли също да се каже, че прекалено острата реакция на тези, които ги заклеймиха, показа също една така лошо лице? Или пък не е така? Прекалено острата реакция на хората, които фейсбукът ми беше пълен с сраме и публикации към случката в Розово. Прекалената реакция беше, може би, свързана с това, че всъщност това е една дълбоко пазна тайна, която е истина. Смисъл, това не е. Реакцията беше, че хората можеха да се припознаят в групата от Розово, която скача срещу тотално непознати хора и ги прогонва. Тоест, тази осъждаща реакция на Розово беше някакси признаване на това, че хората в Розово така са направили и че много други хора на много други места бяха направили същото нещо. Аз така си обяснявам. Да, но като го осъждаме с много агресивно и унизително отношение, това би ли довело до някакъв прогрес? Тоест на тези хора да разберат, че този начин не може да се държат? Не, разбира се, че не. Това, че не може, хората в Розово сами са си прави за себе си, но
случая в Розово той разкрива страшно много един огромен спектър от проблеми. И бежанците са една много малка част от тях. Бежанците ще се оправят. Те ще си получат документите, по някакъв начин ще си намерят пътя към Европа и ще се махнат от тук. Мисля, че така правят едно голямо количество от час. А защо не искат да останат в България? Ами, в случая това показва идеално защо не искат да останат, но освен това, разбира се, тук имат много малко възможности за икономическа реализация. Държавата по никакъв начин не се опитва да им разкаже къде са попаднали, какви са правата им, какви са задълженията им, т.е. няма абсолютно никакви средства за интеграция, които се предлагат на тези хора. Т.е. в момента, който те получат този документ от агенцията за бежанците, че да, вече ти имаш право, останеш легално, държавата, както е протегнала тази ръка, тя я прибира и повече по никакъв начин не ги търси, тези хора не се занимават с тях и така нататък. Но в случая в Розово той разкрива много дълбоки проблеми на самите нас и на самото наше общество, които са толкова големи, че и толкова страшни, че реакцията на хората, които казаха срам ме, показват освен това страх, че какви станахме, какви хора сме ние, нали? Защото хората в Розово сме самите ние всъщност. И какво да се прави? Разбира се, трябва да се говори, трябва да се обяснява, трябва да говорим както говорим и ние в момента. И все пак има лъч надежда и това мисля, че много пъти вече беше казано, как в един от телевизионните репортажи една от майките запитана защо, нали, защо сте тук, защо протестирате от тези хора. И тя беше казала, че ами дъщеричката ми, която беше малко момиченце, на сигурно дори не беше отишла на училище, беше казало, че тези хора са като нас. И майката беше казала, ама аз как ще обясня, че тези хора не са като нас. Тоест, работа... Да. Тази случка, между другото, е много показателна и за мен, поне лично, тя е доказателството, че има надежда. Да, това момиченце стана наистина символ на човешкото лице в село Розово. В интерес на истината, тъй като постоянно говорим, че не трябва да се клишира и че не трябва да се етикетират хората, трябва да си даваме сметка, че вероятно не всички хора в село Розово са тези, които ние видяхме в телевизионните репортажи. Чуха се вече в последствие доста гласове, че е имало хора, които всъщност тайно са помагали на тези сирийски семейства и са опитвали по някакъв начин да проявят съпричастност. Но агресията, която тези хора проявиха, тя роди агресия. Няма как. Самите те, може би, са обидени от реакцията на обществото, може би са обидени от това, че бяха наречени фашисти. Но дълбоко в себе си те трябва да осъзнаят, вероятно, че първата крачка към извинението трябва да дойде от тях. Те самите трябва да кажат, да, ние сбъркахме, не трябваше да правим така. Защото всички до един, които говориха в телевизионните екрани, те си признаха чистосърдечно, че дори не са виждали тези хора. Аз, например, бях впечатлена много от възрастната жена, която беше интервюирана в един от сутрешните блокове и която каза, че не ги е виждала, не ги знае дори за какво става въпрос. Ходила е за хляб, ама се и присъединила към другите, като ги е видяла, че протестират. И тя каза, аз виждах децата, които са там на прозореца, други никого не виждах. Обаче, един вид тя показва страх от децата. Но откъде е породен този страх? Казахме го в началото, политици, медии. Наистина ли политиците и медиите имат такова влияние върху съзнанието, върху страховете? Очевидно е така, но какво мислите? Цялата случка в Розово ми звучи като една извадена от сборник с история на Алеко Константинов. Но това, което е... Откъде идва страхът? Ами, те повечето хора казаха, така чухме по телевизора, телевизията, телевизор. Тук се разкрива един от проблемите, който според мен е изключително голям, че българското общество има изключително ниска степен на... как да кажем, медийна хигиена. Т.е. за тях всички телевизии показват нещо вярно, щом е по телевизора, то е хубаво, то е окей, то може да се приеме за истина, а няма да разбира се да разделяме кой какво показва. Хората са видели нещо по телевизора, по телевизора се излъчват обзето изявления на господин Йовчев, господин Чирпанлиев, на разни по-грамогласни хора от крайния спектър на политическото пространство. Появяват се някой по-репортаж от самата Сирия, където наистина се гърми и се стреля и се убива. И хората просто правят една такава връзка, но разбира се, без да това да мине през един филтър, извинявай, тази информация, кой ми е предоставя, с каква цел, защо ми ги казва тези неща
И така се създават един ирационален страх от едни хора, които, както Денис каза, те просто даже не са ги видели. Не е имал един човек, който да отиде и да... буквално просто да почука на вратата и да каже: здрасти, вие какви сте? Да, но това, което се говори в медиите, поне и политиците също участват или пък не участват в преодоляването на това говорене в медиите. Кметицата, която е от ГЕРБ, в една докладна беше направила едно изявление, че това е най-чистия етническа принадлежност село в община Казанлък. Политиците нямат интерес да говорят срещу това, което се случи в Розово. Защо? Защото намежават избори и като цяло идеята е, че тази идея е много привлекателна, националистическата идея, затова толкова много хора се хранят върху нея и затова се появяват нови и нови хора. А тези, които открито говорят за случая в Розово и правят коментари, ходят там, са от този... Това са избирателите, това са хората, които те искат да гласуват за тях. А другите партии, съответно, те се притесняват да не кажат случайно нещо, че извиняйте, трябва да са малко по-толерантни и те хора, първо да видим какви са след това да ги годим или да ги приемаме. Никой не казва това, защото се страхува да не изгуби сподавателите. Добре, но нали това е принципно ролята на политиците, на партиите, да задават посоките, да се държат не така, както би се държал всеки, ами да се държат така, както би трябвало да изглежда едно по-добро общество от хора. И на мен затова ми е наистина тъжно, че дори политиците на местно ниво, но и на национално ниво не чухме някакво така по-адекватно говорене за проблема. Формулиране на проблема, защото има проблем очевидно, щом има страхове, всеки човек, който го е страх, трябва да бъде уважаван за този му страх, но трябва да бъде отговорен по рационален начин, без тези емоции излишни. Всички проблеми на бежанците, изобщо казуса с бежанците, през цялото време за него се говори само единствено от аспекта на национална сигурност и от време на време в клишето за парите. И съвсем естествено, че хората няма как да разберат всичко това, което говорим ние с Краси тук, защото много малко хора говорят за това какви са реално тези хора, каква е тяхната култура, какви са техните религии, какви са техните нагласи. Това не се прави. В България има тази тенденция всички да се занимават с реформи, да смятат, че правят реформи, но същевременно абсолютно всички да се плъзгат по течението и да правят това, което хората искат и това, което на хората им харесва. Няма как да се получи такова противоречие. Няма как да не стигнем до такъв резултат. Защото в крайна сметка, ако човек иска да бъде лидер, ако иска по някакъв начин да проправя път, той просто трябва да застане, да има куража да застане срещу общественото мнение и да каже: да, вие имате право да харесвате или не харесвате нещо, но поне трябва да знаете за какво говориме тук. Между другото, извън това с медийната хигиена, за което е много добра теза на Краси, има и нещо друго, което е много важно за мен, защото случая в Розово даде много ясна представа за това какво представлява толерантността в България. Значи, толерантността в България е нещо, което се основава на страх. Ние не живееме заедно, защото се познаваме, защото се разбираме, християни и мюсюлмани, например, а живееме заедно, защото се търпим, защото ни не правим, никой, нали, не прекрачва някаква граница, нали, всеки си върви от неговата страна на тротуара. А това е нещо, което определено за това нещо вина имат основно политиците, защото в България политиците злоупотребяват както с патриотизма, така и с толерантността. Има политически партии, които изграждат този мит за своята толерантност и той действително се основава единствено и само на страх. Какво имате предвид под злоупотребяват с толерантността? Защото аз се сещам веднага за тези обвинения към проевропейските партии, които са прекалено толерантни, приемане на всякакви различия, включително и сексуални. Затова ли имате предвид? Не, имам или предвид за друга толерантност? За етническата толерантност. За етническата конкретно толерантност. За етническата толерантност, защото голяма част от хората, например, те защо се страхуват? Защото те казват ми, те са от друга религия. А когато човек вярва в Бог, той за това вярва в Бог, защото се доверява на нещо. Защото преди всичко страха би трябвало да е вторичен. Първото трябва да бъде вярата. Първото трябва да бъде това, че ти трябва да направиш нещо добро. Доверието е това, което трябва да те отвори. А не страха. Ако ти се страхуваш, значи ти не вярваш в Бог.
Това са такива едни дълбоки също теми, които ние не засягаме никога, защото някакси българите смятат, че като отидат на църква и като запалят една свещ и това е всичко. Аз, например, точно по Великден се възмутих за пореден път от това, че хората влизат в църквата без да разбират какво всъщност правят. Блъскайки се, стъпвайки разни хора, хвърляйки свещи по главите на други хора и смятат, че всъщност това е индулгенция, че запалената свещ е индулгенция за някакъв грях. Българите, като че ли по-голямата част от хората се сещат за Бог само тогава, когато искат нещо от него. Отиват, за да му кажат: Господи, направи еди какво си за мен. А не се сещат, че всъщност ние трябва да бъдем, да имаме една линия на поведение, ако сме истински вярващи, ако сме християни, трябва да имаме една линия на поведение, която да е в цялото ни ежедневие, не просто на празници, не просто в църква със свещ. Но има и другата теза, че страхът всъщност ни съхранява. Тоест, чувството за самосъхранение, което предизвиква страха, ни е накарал да оцелеем. Така ли е или не е така? Мога да припомня една, мисля, че би трябва да е българска поговорка, че преклонена глава сабя не я сече. Точно. Това е напълно вярно, но нещата от тогава са променили. Вече ние не сме, вече говорим за един много по-различен свят, от когато тази поговорка е била актуална или когато ние е трябвало да се пазим от нещо по този начин, за да оцелеем. По-скоро моята теза е, за да оцелеем, ние трябва да се отворим, да видим какво има извън нашите граници. Бих използвал, един приятел използва много добра аналогия, че все още много хора в България се държат като сякаш ние сме един тихоокеански остров и около нас има само вода, но всъщност ние изобщо не е така. Освен че сме част от една общност, Европейска съюз, където има определени правила, норми, които сме подписани, би трябвало да ги спазваме. Освен това, ние сме един кръстопът, чисто географски. И винаги сме били. И винаги сме били. И ние сме дошли от тук, защото сме били на кръстопът и ние когато сме дошли тук. Тоест, винаги тук са минавали някакви хора и ще продължават да минават и отиват насамо там. И този страх, който ни опазва, той определено ни е помогнал да стигнем от там, до където сме, но от там нататък хората, които се затварят навътре в себе си и не поглеждат настрани, според мен така нещата няма да продължат за добре, да пазва напред. Аз мисля, че ние трябва да се концентрираме върху живота, а не върху оцеляването. Живота се създава с любов, може да се оцелява с страх, но ако искаме да живеем живота си, ние не можем да го правим по този начин. Не може чрез страх и чрез омраза да вървим напред. Никой не е прогресирал чрез страх и чрез омраза. Или чисто практически, едни от нас пещите общества, към които ние се стремим и всъщност много хора от розово оцеляват благодарение на пари, спратени от техни близки и роднини, които работят там, са мултикултурни общества. Розата, разбира се, за която толкова пъти вече се говори. Много... Розата е донесена всъщност от Дамаск през 16 век. И всъщност тогава се създава Розовата долина. Тя се казва Роза Дамасцена, защото пристига от Дамаск. Аз правих справка. В търговския регистър има 10 фирми в района на Казанлък, които се казват Дамасцена. Вероятно, надявам се, поне техните собственици да знаят, че това е име, което идва от Дамаск. Нещото, с което България е позната в света, т.е. есенцията от роза, всъщност ни е благодарение на нещо, което идва от чужбина, отвън. Нещо, което, от което сега в някои среди ни е страх. Между другото, във връзка с националистическите, пак така, инсинуации обикновено, много интересен факт е, че всъщност ние като нация знаем, че нашия герб, лъвът е символ в нашия герб. На практика ние го знаем това от един арабски летопис, от един арабски пътешественик, неизвестен, който през 14 век е пропътувал през нашите земи, който е описал това за нашия герб и е казал, че се пази държавата с щитове, в които има един герб, и този герб се пази в Кралската библиотека на Марокко. На практика националистите би трябвало да знаят, че те днеска се гордеят с лъва, който на практика ние знаем, че съществува благодарение на арабски летописи. Заговорихме за история. Това е друга също тема, която е много деликатна. В България историята, която се учи в училище, е много особена. Особена в смисъл на това, че по някакъв начин тя се гледа на нея като на някакъв вид религиозна доктрина, която не може да бъде дори критикувана под формата на това всеки един от хората какво хубаво и какво лошо е направил. Независимо от неговата тежест в историята, която е останала като изключително позитивна.
Спомням си един късометражен филм «Ботев е идиот», който чрез предизвикателно име и заглавие кара хората да мислят и да осъзнават някаква реалност, която очевидно има проблем с нея. Обаче сигналната реакция беше този човек, който направил този филм, да бъде заклеймен и да бъде бит, в смисъл да бъде преследван от националистите. Защо имаме такава свещена крава в лицето на историята и как може да бъде преодолено? Защото това очевидно води до някакви несъществуващи напрежения и несъществуващи омрази. В смисъл, как това е възможно да се случи? С повече информация. Просто повече информация. Историята в училище, в момента, които се учи, т.е. мисля, не знам, 5 или 10 клас, тя има функция да изгражда една идентичност, т.е. ти какъв си, кой, също кой си бил, кой сте бил тебе, как, защо си такъв какъвто си и живееш на това място в света. Но след това всъщност хората, които продължават да учат история в, да кажем, на университетско ниво, разбират, че доста от нещата, които учат в училище, са митове. Или по-скоро има и друга версия за нещата. Има едно такова впечатление, че историята, която се учи в нашите училища, тя е дадена като така е. Няма друго мнение по въпроса. В смисъл, това се е случило. В смисъл, да кажем, турците са лоши и няма друго мнение по въпроса. Много по-късно човек може да задава въпросите, всъщност, каква е другата гледна точка? Има ли друга гледна точка? Може би са повече от една, но до тогава вече може би е прекалено късно. За мен наистина това е комуникацията, е базата, на която хората изграждат някакво доверие и представа за различния, за другия. Има много примери с мои приятели, които в детството си са имали една представа за света, не са харесвали, дори са мразили различните и в същото време са успяли да превъзмогнат това нещо, като пътуват, като се запознават, като в някакви дадени ситуации попадат с такива различни хора и осъзнават, че всъщност тези насаждани противопоставяния не водят до нищо позитивно и това всъщност трябва да бъде повтаряно, че в историята националната идентичност е част от изграждането на държавите, което е много важен етап от човечеството, но в момента националната идентичност мисля, че трябва да бъде много по-интелектуално съзната, отколкото първично с това нашия клан, нашата територия и всички останали трябва да се бием, за да оцелеем. Тук засягаме един от, може би най-ключовия проблем в розово и не само розово, а на едно такова метаниво обществото – образованието. Че има нужда от нова, да кажа, реформа, за съжаление. Има и нещата, които се учат в училище, те определено, сега да го кажем, може би устарели до някъде. Човек почва да си задава тези въпроси, които ние си задаваме на много по-късен етап. В училище никой няма в самото това конфронтиране на различните гледни точки, различните идеи. Много по-късно човек осъзнава това, което ти описваш, че чрез личното си пътуване да отидеш, ето го да минеш Босфора, не е толкова далече на 5 часа с кола, да видиш, че там хората всъщност не са чак толкова лоши. Но пък теориите на конспирацията в България също са доста широко разпространени. Всичко това много лесно се... идва допълнителното. Колкото си повече информиран, толкова повече тези теории изпадат в наистина митология. Защото... Точно, колкото повече си задаваш въпроси и си говориш с други хора, вече дори не е нужно чак толкова и да пътуваш, интернет е достъпен от всеки телефон, колкото повече виждаш извън твоите така четна, нали, твоето коловозче, толкова повече тези неща стават митове, толкова стават неактуални, толкова повече се усмихваме, когато говорим за тях, а не се притесняваме, пък камо ли да се страхуваме. Има ли надежда все пак за нещо позитивно да завършим тази тема? За мен наистина надеждата е позитивното нещо, беше реакцията на това момиченце, което успяваше да оцени, че има добри хора, има и лоши хора и трябва да разпознаваме добрите от лошите, а не да ги слагаме в един куп. Как ще завършим това? Съвсем определено смятам, че има надежда. Искам да кажа много ясно, че националната идентичност естествено, че трябва да бъде пазена и съхранявана, но това не може да става чрез унижаване и чрез неуважение на другите народи, защото по този начин няма да запазим нищо. Напротив, ще получим и ние настрещно само неуважение. И смятам, че младите хора в България, особено гражданското общество, което показа солидарност, съпричастност, лична инициатива, дари лични средства, личен труд,
мисля, че показва едно ново лице на България и аз се надявам, че в бъдеще за България ще се говори по-скоро като за страна, в която има модерни хора, хора, които обичат други хора, а не като хора, които се страхуват и мразят. Благодаря ви. Определено. Това беше за тази седмица. Пишете ни във Facebook, следвайте ни на Facebook страницата ни и до другия петък.